Снимаш ли ги? Снимам. Снимаш ли? Да. А? Да. Снима ли, бе? Аз съм го направил на клипче. Страшен клип. Абсолютно фащате, бе. Фащат се. BTV репортерите. Изкарахме 200 лева за този клип. Ще поканим Анна Цолова. Браво ти! Ето тук отдолу е. Другия е под тебе. Един е под тебе, другия е под котето. Това е така трябва да лап топа, куче. Майко, как е? Моля, пробай да това прави. Обаче не се виждат много хубаво, не се личат. Ти като да ходиш не седи, бе. Остави го да излезе на повърхността. Първи рибка, фрип. Дай, дай. Дай. Свърши ли клипчето? Като свърши клипчето излезе. Еми още 3 минути. Това при нас фрия, човек. Няма опасно. Не, трябва това. Ще много яко бати. Няма ти говориш. Много делфинчета се събраха. Няма ти говориш. Обаче чуваш ли как писукат вътре? Много яко се слуша. Нека се отдолу се. Да, но няма... Сигурно на компютъра ще се видят по-хубаво. Това е пълно, да мораме. Обаче не дава ли факт? Може би трябва всеки да се купи как ще стане. Да ги пипаш. Защо? Това е пълно, Пълно е, този е много голям. Каквото ти лижат краката. Лижат ти краката. Големи. Това е. Я погледни нагоре. Айде калтак свячо. Айде трябва как ще излезе сега, ама си отдолна. Умаля. Я дай. Свячо, сте така ще изпълна като трап. Дай. Дай ще му помогна, дай. Бягай тук. Давай нагоре, свячо. Оп! Гледай как се качва, опасен тип. Ай, котик. Това ще образи. Welcome on board. Страшно стара! Няма.